Доста хора, аз съм Денджермен и днес тук, както сте видели от заглавието, ще снимаме на Lucky Block мода този мап, на който съм в момента. Съм си го изтеглил, защото нямах време да го правя. Защото, помежду другото, мапа е много дълъг, така както и клипа ще бъде малко малък. Затова нека да си вземем тук бокуците. Разхомите ми. Сега да видим какво ще има в блок. Ще могат ли да се чупят? Ули! Фух! Малко бавничко стана, но... Обаче лошото е, че ако се щупят кирките, ще трябва да се връщаме за други, така че ми се седема. Айрен гащи и каска. Почваме. Добре. Тихо! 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 Само мен, хора. Така, хора, ето ни при следващия блок. Не съм чупил нищо, просто ходих да си взема кирки, ай кучето ми се развала малко и такова. О, още. В момент само ще се направя ден. Защото едва ще виждам. О, това ще е гадно. Ей, моркови! Супер. Не. За бъдеще мога да потърся още. Да се турим един чист. Опа. Не, искам с каска. Добре. Чупи. Давай. Рок. Уй. Тук всеко падна. Направо не знам. Съм ебахте нуба. Добре, не паднахме. Чупи. Нуби. Колко диаманта са? 3 и 1 айрон. Ако мога да направя 100 диаманта, освен един сворд и други като кирки, мечови такива. Се трая. Куци. Взех един буклук обаче. Това е лесно. Бих казал, опа, чакайте. Това е лесно. Само не ме убивай, плиз! Плиз, не ме убивай. Опа, това ще е гадно. Не, излез. Ау. Шит. Не, сега ще умра, хора. Съжалявам на фил. В момента съм. И хора, ето ме, взех още кирки. И сега отивам на място на пазара си. Как можех да умра? Не съм ядосан. Чиба. Майко, хора, вън се движи. Каска! Чува, че съм се оставил. Не падай! Ай, про! Йой си чест плече. Изтеглите лапове не лагват. А това е доста добре. Защото, примерно, някой ваш мапи много лагва. И някой... Yes! Кащите ви, например, са си такова спасили. Чакай да го щупим от тук. За кой е? Преди малко на първото, като просто вървях към някъде. О, това края ли? О, не. Казаш фиола. Малко е. Добре, тук добре. Що е доста добре? Ули!
Това са тия джита. Които паднах. Този бах бе добър. След това, ако е unlucky, направо излизам. Ой, unlucky. Unlucky определено. Баха се. XP. Опа, та паркура ще е труден. Дори се идиоти. Не, стига бе, пак ли? Нищо. По-леко. Snowsword. Jesus Christ! Чакайте. Опа, тук е Snowsword. Бой! Заведай се! Мерси. Взриви всичко! Глупак. Мразата. Не! Да, как ще го скоча това? Пак умрях. Еми хора, това ще е всичко от този клип, надявам се ви е харесал. Ако е така, можете да дадете един лайк, да се абонирате за мен и да очаквате още много клипове на този мод и на други. Благодаря ви, че гледахте, ще се видим в следващия клип. Чао!